надясно. Направо. Ако искаш леко отбий надясно лекичко, може да мине пред нас. Да? Показа ли му това? Да, мина, ти си. Караме направо. Надясно ли ще фаща? Не знам. Дай от тук, айде. Айде, бе. Айде тук надясно ще фанем. Извърши? Да, това са супер. Чакам го да ще изтигнеш. Айде, минай. Тук ще минем коне заводчета, където минахме. Да. Ама пак да напомня. Да, ще напомням. Там седи Гошо, колата, внимай камъните, пясъка. Да, вникна. Тук има два завоя последователни, вляво дясно. Дясно, ляво, де. И да не сежаш, тук е пътесен пътя, ще внимаваш. Внимавай там камъчките. Да. Добре. Ускоряй се помолно. Човека ме поздрави от колата. Няма ли го видях? Малин не бъде сирна. Не, дигнах му ръка на човека. Да, ускоряй се. Да, двете са вече. Ай, той както иска двете ръце. Мотор чуваш ли го? Да. Долу горе, ако ми чуваш гъста, как работи с гъста, може да съобразяваш с мене. На момента чувам. Сега е там горе внимателно с този завой. Изобщо тук. Са ли няколко предавки? Да, на пета съм. На четвърта си. Даже и на трета. Дай. Така.
така по-внимателно. Ако искаш на четвърта мини, с леко газ. Нежничко. Тук внимание нещо става. Да. Приказват се, може би. Да. Моторитка. Тук внимателно с тия завои, защото малко са мръсни, такива пресъчливи. Виж как стои пътя като такова прахоляк. Да го да не отивам надясно, че... Да, гледай да си караш те, где са минавали колите по тяхните дири. Да. Браво, много добре. Тихо, да. По-полека. Побъри на спускане си, отпусни си ръката даже. Дигни се на предавка и ти е по-лека газ. Сега те усещам. Така. Но като кажеш, дигни си, аз вече включвах. Добре, идеално. Ама подсеща ли? Аз няма си да те подсещам, просто само трябва да се такаш. Какво подсещаш? Просто трябва да внимаваш по завоите. Където не го виждаш много завоя, сваляй предавка, ако трябва, по-внимателно, по-намалено. Зора, тека погледнеш дома да виждаш в далечината на завоя, най-дългата точка. Ето е. Той се стане. Да. Там долу, ако искаш да е газ, изпревари го и отнеми газта, защото долу са кофти завоите. Така. Почвай малко да убива скоростта. Аз само я върнах и вятъра ма спрях. Да, аз зато и ти казвам. Така. Намали още, свали на 2 придавки надолу, ако трябва. Тук малко по-внимателно. Особено на този втория завой, де си идва, дете гошо сега. Така. Полека, спокойно. Айде, почвай леко, полека да подаваш газ. Ама лекичко, защото там пак има още един завой. Да, може да леко да ускориш още. Няма проблем. Не е толкова затворен завоя. Да, ускоряй. Да, видях. Та си е пуснал краката да му почуват, не е нещо друго, да знаеш. Да не си мислиш, че... Тук полекичка, така. Отпускай, давай. Там горе, като се качим, табелата, виждаш ли? Да. Прави ляв завой. Правим
наляво. Не, пътя прави ляв завой. А, пътя прави ляво. Да. Видя ли го къде? Да. Айде. Опа, пясък. Пясък. Пръст. Да. Добре, пръст. Добре. Виждам ги. Не са пръсти. Ама мерси все пак, че му казваш. Сега там долу пак по-внимателно. Намалявам така. Животни има отдясно и едно куче има напреди. Да. Покрай кучето по-внимателно. Да, защото спускаш маджапка. Някои се спускат, някои не. Тъй, че едно да имаш винаги. Като видиш животни, особено пък кучета. Надясно. Какво? Спокойно, няма нищо. Че е стърва завоя? Няма. Сега там много няма да се селиш пак на този завой, защото е малко по-остър такъв. Добре. Да. Да. И после мога да дигнем скоростта. Да, смело. Така, кончето, още тук, стои чака. Айде, ускоряй за леко. Тук може да си караш. Просто върни гъста. Без за намаляне си беше. Опа. Ехо. И другата страна. Да, видях ги, двете ги видях, ама той като минат покрай него и прави лово и такова едно, сепна си главата, така да търлай. Да. Да, ето и бялото от тази страна дед беше отляво. Да. Пък другото от нивата. Да, другото да видиш. Иска да малае? Да. Да ма стигне. Ще да стигне път те. Да ма стигне. Там где е табилата ще фалим наляво. Ама чакай да им гощно на къде ще фалим. Там прави малко 10 завой, после ляво. Да, защото няма малко. Ай, намаляй по-малко. Върни гъста. Върни гъста, защото там е много близко вече. Виждаш ли къде му е главният път? Стопа, видя ли го? Да. Намаляй. Така. Той не знае на къде. Наляво ще ходим. По царския път. Леко се стигна преди, виж, имаше видимост. Чакай, че нещо скоро ще ти бака. На първа ли си? Ами не мога да изключа. За какво трябва да изключиш? Ами най-долу е. Пробвай, на първа си значи Хондата е нежна. Докато чукнеш лошо и тя приключва скорости.
Хайде да е втора. Защото някой път като... Няма като, аз ти казвам, значи като чукнеш много рязко, силно, аз той ти казвам, нали, особено като се движиш бавно, да тестваш, преди да спираш по стоварите, като се движиш бавно, да може да се сусят, леко докато чукнеш локса, да усещаш кога включва и изключва свиня предавка. Ами да, нали, да долу си чупам нормално. Там е един колега. Я намали. Ако трябва да отби малко по-вдясно. Я чакай тази кола да мине. Отби така вдясно, добре. Изключва скорост? Сега ще да. А той колегата какво чака? Не знам, той има едно момче, давай. И докато долу. След колата тръгвай. Той долу има друго момче. Да, тръгвай. Те са момчета и бяха на това. Там на ресторанта, да, на кръшмата. Защото един е долу, другия горе нещо чакат. Там нещо друго ли ба? ЖП линия. Да, карай си. Тя е с така дигната, да. Малко да смъкна така на втора, че... Да, на втора мине. Аз съм още на втора. По-бавничко, по-лекичка, да. О, то сега тук баирче. Тук надясно. Какво е баирче? Няма проблем. Не, стопа. Давай на първа. Чисто Мини на първа. Добре, де. Пък имаш скорителна лента тук. Тук може малко да дигнем темпото и пак се оглежда за табелите. Защото тук има малко завой, не са много такива тесни или затворени. Карай се. Как? Карай. Ма ли чуваш? За секундите разбрах. Да не си намалила устройството? Не, чувам то добре. Добре. Дай газ, карай. Аз съм на четвърта, не знам ти на този. Аз съм на четвърта, ма... Майде, ускори са. Това за завоя. Два последователно, но няма проблеми. Карай, даже и 6-та удари. Аз съм на 6-та. Аз съм на 5-та и ще огасна. Аз където са по-кофти заводите ще ти кажа, не са престяни. Няма проблем. Аз го сетих. Защото ти се бориш с мотора. Браво, поздрави човека. Дай газ. Бър нагоре сме. Сега поддържай той темпо, не ти се ускорява повече. Просто задържи газта. Така. Само че мога да разбера, отляво ли си, отдясно ли си? Ами по средата съм, дали съм в завоите? Сега не си на правата. Дай, карай, тук са по-отворени завоите, се притесняй. Сега тук леко може съвсем леко да върнеш гъста, много малко, дай, карай. Така. И на следващия по същия начин. Съвсем леко отнемаш гъста. Ако чуваш моят двигател, чуваш ли го? На моменти го чувам. Какво правя? Просто държа едно средно темпо, примерно. Добре. Нито се ускорявам, нито такова. Сега като взема да излъм завой, почвам леко се ускорявам. Ускорявай се. Така. Право. Отиди, защото ние се бавим.
Сега така като си до табилата. Сега мини на пета. Мини на пета. Не си натиска спирачка, само отнемаш газ. Дай, набъри нагоре сме. Абе, не се притеснявай, бе, човек. Много падна ми скоростта. Сега не дей натиска, само поддържай скоростта. Поддържай, само поддържай газта. Нищо друго не дей да правиш. Значи моторът ти казах, спирачка не са такова. Спирачката си спирачка. То само докато върнеш газта и той мотора почва да спира. Нали, стига да не си под бър надолу, пък не и по бър нагоре, то естествено, че тук върнеш газта и сме спрели. Сега тук малко по-внимателно, ако искаш, мини на четвърта. Понеже този завой е малко по-голям, по-особен е. Дай, карай си, да спираме. Карай си, така. Седи линиите, така, браво. Така. И сега вече сме бър надолу, ускори се малко, сега на правата и дигни една предавка нагоре. И само поддържаме. Ако трябва, върни газта. Така, да. И само поддържай скоростта сега. Побър надолу. Като минеш завоя, като видиш права, ако искаш пак си пусни ръката, пак раздвижи я, ако искаш горе в рамената я раздвижи. Разбираш ли? Когато сме побър надолу, винаги гледаме да се възползваме. Ако нещо ти е дискомфортно и т.н. Дай шеста. Не, следват завоя. Абе, дай шеста, бе. Качи шеста продавка, бе. Газ не я дава. Само качи шеста продавка. Така. И това е. Сега се отпусна малко. Отпускай се. Сега само връщаш газта и това е. Нищо друго не правиш. Той вземе да стане. Как няма да стане, бе? Как няма да стане? Що ме мъж? Мерак ще стане всичко. То с мерак става. На сила нищо не става. Така. Сега пак върни газта. Изцяло. Така. И така. Сега леко може да ускориш. Лекичко. С малко газ. Така. Браво. Тъй като виж дължината завоя на къде отива пътя, няма нужда да връщаш газта. Просто поддържаш темпото. Някой ме търси. Ало? Какво става? На къде сте? Преди дълго пол сме. Аз съм Булта. Направо в гаража ли сте или не? В гаража, да. Добре. Хубаво. Добре. Айде. Чуваме ли се? Чуваме ли се? Да, чувам. Добре. Хайде, ускорявай се по-малко. И там само поддържай скоростта, нищо друго, няма да се ускоряваш. Там към завоя. И като тръгнеш да излизаш от завоя, почвай по-малко да се ускоряваш в лекичка. Айде, ускорявай. Дай, дигни скоростта. И сега долу горе, избери си там едно положение и поддържаме скоростта. Поддържай само поддържай, не да вършиш. Дигни още малко. Дигай. Давай сега задръжай, така и така ще караме. Поддържай тази скорост. Много даваш газ.
Даваш газ, казах ти да поддържаме. И сам на 107 бях паднах на 100 докато се караш. Казваше така и аз се застъпорих. Значи аз те накарах на 100 км да застопориш. Не да отиваш нагоре. Искам да поддържаш темпо, разбираш ли? Да свикнеш да... Трябва да го усещам. Еми ще го усещаш, просто искам да поддържаш. От време на време ще фърляш по един поглед, просто трябва да усещаш гъста. Е, това е. Да работиш с гъста. Гъста и съединителя. Той са. И спирачки. И така ми е най-добре. Колаша на изпреварва. Свали малко скоростта в кръстовище си. Абе, Добре ли, нали чисто и то се вижда? няма значение. На такива по-големи кръстовища винаги много по-внимателно. Коли, тук е натварен пътя. Добре, добре. Не се знае кой откъде ще излезе. Добре. Айде дигай скоростта. О, маш трябва да изпреварам това. Къде ще изпреварваш? Карай сега в момента. Значи в момента сме спрели. Направо сме... 76 съм, кой го е справото? Аз трябва да сяда на четвърта. Ти разбираш ли? Добре. Сега ако няма да караш, казвай. Здрави. Добре. Поздравявам човека, не се притесняй. Аз винаги поздравявам. Добре. Просто дигни малко скоростта. Ти ефтин извън населено място, в населеното място ще ми се засилваш, извън населеното няма да караш. Се засилвам населението, как ще се засилвам, бе, човек? Тъй как? Се засилвам. Кой ти каза? Сега добре ли съм? Сега да. Даже още малко му да дигнеш. Има табели. Има, да. Като има, тогава леко връщаш. И поддържаш. Ще кажеш пак, че се справят, което искаш. Айде, давай. Просто искаме те, като тръгнеш, сама съобразяваш да караш. Да поддържаме темпо. Аз да карам да летим. Ако ще летим, аз съм няма проблеми. Тръгвам веднага. Ама ти къде ще ходиш, не те знам. Добре, сега. Ти се карай. Не се карам. Защото ми викаш, ще изпревараш. Кого ще изпревариш? Ти колите не си стигнала, че ще тръгнеш да изпреварваш. Спокойно. Като му дойде време, че изпревариш. Няма, само гъста върне. Не, включих и пета. И защо? Защото виж колко е голям завоя. Колко е голям завоя? Ти изобщо не... И защо? И е сянка, и е въздух. Нищо. Ай. Добре, и сега завоя беше за пета. Аз съм на 6-та, без газ. Добре. И съм спрял. Чуваш ли ма? Да. Добре. След колите карай. Добре. Ама вече сме в населено място, да знаеш. Да, 66 съм. Много моля, влязох в трафика. Няма страшно. Сега там като таковаш, тук по провади има на места кофти шахти, деца в средата те е малко, но никъде. Гледай там, гледай се. Мини на четвърта, ако трябва. По-лекичко, по-внимателно. Хайде, ние се спряхме. Има улегнал полицай. Къде е? А, не.
Знаеш колко е напред? И тия тук не са толкова опасни, страшни. Ако трябва да мини по средата, малко да караш. Държа само правата дъра. Да. Там малко по-напред има лигна полиция. Там колата къде е видял? Да. Само направо се хвата. Да, държиш този спъл, бе. Държиш си това път, главния. Внимай там шахтата. Там има ли полицай точно на завода? Видя ли го? Да. Да, продължай. Той просто не чакаше ли? Да. Да не е проблем. Не. Проверява се мотора, докато чака. Свернете с колеги. Внимание, легнал полицай. Още един. Да. Няма страх, бъде вино по края. Ма тук не е желателно, защото ето шахта, виж как настрани биеш капака. Може да го настъпиш. Дигни леко скоростта. Лекичко. Как изръча? Нищо, ако трябва, не ти казах, трябва минимално по-вляво. Там по-напред също има лигнал полицай. Колите къде са? Да. Казвате да внимава за шахтите. Да. Защото тук шахтите на места са точно в средата. Дето карали. Да. Трета без газ. Да, бе. Зависи от полицая. Един специално за тези обикновените. Айде, там беше и остро. Да, бе.
Сега има полицаи, дето примерно са много по-високи Не. и по-къси и там деца е някъде на първа. Ако има възможност да мина примерно в страни да ги заобиколя, минавам. Не говорим така. Айде дигни още малко скоростта. 24-та, ако трябва. На четвърта съм. Откъде знаеш на коя си? След легнали полицаи, защото бях на трета, след легнали полицаи се дигнали. Ти да видиш, значи знаеш на коя предавка си? Не знам, нали усещам по скоростта, по ускоряването. Добре. Като си е на 6, като чукна два пъти и като няма на къде нагоре и се усещам, че съм на 6. Ага, добре. Браво. Значи щерката като рече да кара курс, ти ще излиза с нея. Да я опътваш. Чакай да се научи. Кой да се научи? Чакай я да се научи. Не, ти си готова, бе.